Празника на лозария и винария Трифон Зарезан отбелязаха и в Средец. По стара българска традиция, жителите на града посетиха къщата на най-стария стопанин, в който бе извършен традиционният ритуал по зарязване на лозите. Че пайка, гой? Ами режи се спокойно, бе, не за снимка, бе, не ги допри за снимка. Да. След като стопанинът на къщата заряза лозата по традиция, той почерпи своите гости с червено вино и домашна пита, приготвена за празника. Виното в Средец е много хубаво. Аз специално има лози, той е на един висок бир. И някои хора викат, на бир лози не ти трябва. Обаче се оказва, че и на бир става лози и то много хубаво. Кметът на община Средец Иван Жабов, който присъства на ритуала по зарязването, пожела много берекет на всички стопани. Първо, че се празник на всички. Ние като хора, които държим на традициите, празнуваме и Свети Трифон, и Свети Валентин. Така че караме двата празника заедно. Но сега в момента сме в къщата на Бай Дамян, който е един отличен стопанин. И наистина това, което направи той, заряза лозата, ние му пожелаваме до тази година да бъде берекет. Тоест, ако миналата година е напълнил 100 литра, тази година да напълни 200. Така че това е моето пожелание към всички стопани и към всички, които празнуват този празник и всички, които са зарязали. Дай Боже годината да е на берекет. В Средец вярват, че зарязването е важно за добрата реколта от грозде. Според тях ритуалът идва от една случка, в която стопанинът отива точно на 14 февруари на лозето със своето магаре. Тогава магарето изяжда част от лозовите пръчки. И той му ударил 2-3 и офицено упадил магарето на есента, обаче като отишъл, кетуците, които магарето ги е било урязало, огризало, родили по-големи сълкъми с по-едри лози. И така се установило, че лозето трябва да се реже. Честванията в Средец продължиха с връчването на наградите на участниците в конкурса за най-добро домашно вино. За баш майстор на червеното вино тази година бе отличен Стойко Кълпаклиев. Всяко нещо, освен виното, се прави с мерак. Не го ли прави с мерак, не става. Освен това, хубавото вино става от хубаво грозде. А хубавото грозде става от хубавия майстор. Да умее да го реже, да умее да го пръска и да умее да направи вино. 28 са общо участниците в конкурса. Всички те получиха поощрителни награди и грамоти. Конкурсът е анонимен, а комисията от професионални дегустатори.